Здравейте YouTube, здравейте Unbox маняци, аз съм Ивака, а вие сте с поредния епизод на Napster Box. Както всички знаем, аз много обичам да карам сноуборд и миналата седмица бяхме на Витоша, където се видях с моите приятели от Unboxing DNA. И понеже те много се кефат на канала, абонирали са се и го следят, ми предоставиха днешната джаджа. Абонирайте се за канала, натиснете един лайк, натиснете камбанката, за да виждате всяко ново известие от мен, защото съм ви подготвил много изненади. А вие останете до края на видеото. Ще разглеждаме AOC Agon 4 Pro. А сега ще ви кажа малко повече информация и за компанията AOC. Основана през 1967 година, AOC е водеща в световен мащаб марка за монитори и IT аксесуари. Дъщерната марка на AOC Agon предлага една от най-богатите продуктови гами от високопроизводителни гейминг монитори в света и аксесуари за игри, групирани в три категории. AOC Gaming за запалени геймери, Agon за състезателни играчи и Agon Pro за e-sport ентусиасти и професионални играчи. А от 2020 година Agon от AOC е една от водещите марки за геймърски монитори и водещ избор на играчите по света. И сега с моята магия ще се появи нощето ни. Ето, моето вълшебно нощче. Така, това до мен е Agon AG274FZ. И доста дълго става. Ще остава долу в описанието модела, за да го видите. И друга информация ще остава, откъде да си го купите и така нататък. Кутията е много готина, гланцирана, лилаво с черно, с логото на AOC, с логото на Agon Pro, с самия монитор изобразен, който ще видите по-натам. Много е добър, без рамков е. Но ще ви кажа по-натам за какво става въпрос. Също така има Adaptive Sync, 260 Hz, 0,5 милисекунди реакция, VESA Creative, Display HDR, 400 нита и също така има G-Sync, NVIDIA Sync и всичко, което може да си представите Sync, за да може да синхронизирате осветлението, което е отзад, с вашето на вашия компютър, мишка, клавиатура, всичко, което ви свети. И всичко да свети в едно. Доста добре. Отстрани имаме класа за енергоспестяване, който е F. Малко харчи, но така е при телевизорите и мониторите, няма какво да се очудваме. Full HDM. Има награда от Red Dot за най-добър монитор на 2019. Има HDMI, DisplayPort, Mini HDMI, ще видим по-натам. Та нека да обобщим. 27-инчов екран, 68,6 см, безрамков дисплей, 6,7 кг, разделителна способност от 1920 на 1080 Full HD, технология на дисплея IPS за изпъкващи живи цветове, вид на дисплея е антиглер, ъгъл на видимостта е 178 градуса, чистотата на опресняване е 260 Hz, има G-Sync FreeSync, NVIDIA G-Sync, AMD FreeSync Premium, яркостта му е 400 нита, интерфейсите са му USB Hub, аудио вход за микрофона, 2 HDMI, има 3,5 мм комбо жак за микрофон и слушалки, има 2 дисплей порта, има USB 3.2. Gaming мониторът на Agon Pro 4 е перфектното оръжие за всеки геймър, който играе FPS игри и има crosshair вграден, ако искате да се го пускате, ако искате не. Някои хора твърдат, че е много досадно, други не. Въпрос на желание. Стига толкова говорения, дайте да отварям кутията. Е, това се казва голям анбоксинг. И така, ето е кутията. Има доста отделения за всички неща, които има вътре, а те са доста. Тук имаме една лепенка, отваряме. Имаме кутия в кутията. Това е на анбоксинг, какво ви кажа? Какво имаме в кутията? Имаме захранване. Захранването за самия монитор. Какво имаме отдолу? Имаме HDMI, DisplayPort, имаме USB, имаме контролер за монитора, имаме уред за закачане на стойката, имаме и две щипки за кабели и лепенка. Имаме три крака метална стойка за самия монитор, понеже той е тежък, трябва да удържи нещо доста здраво. Ето я, доста е добра. Има готин геймърски дизайн. След това имаме вау, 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 вау,
What? Какво е това? Оу, това е супер масивното рамо на монитора. Все пак за голям монитор си трябва е масивно рамо. Ето. Направо го сглабяме. Няма какво се мотаме тук. Та, отдолу имаме болт за захващане на двата компонента, един за друг. Оп, не падай. Хоп. И тук отдолу трябва да е самия монитор. Таун! Все пак е затворен. Хоу! Хоу, хоу, хоу! Е, това е монитор вече. Малко го пикнах с пръскчета. Какво се прави? Извинявам се. При отваряне на монитора забелязвам, че има тази подсветка, за която ви обяснявах, от двете страни на монитора, която е RGB, свети в 16 милиона цвята. Също така това тук е за рамото на монитора. Виждаме 4 писти, които са с 4 пинчета на рамото, което най-вероятно е за проектора, който е долу. Първи впечатления виждам, има логото на Agon горе. Червено бордо, както е самата стойка, черно с червено бордо. Това е яко. Така, отпред, освен че изцапах монитора, за съжаление, но той лесно се цапа, това трябва да го имате в предвид, не го пипате с пръщчета. Имаме долу логото на Agon, връщаме го така, имаме USB-тата, жак за микрофони, жак за слушалки, захранващ порт, HDMI порт два пъти, дисплей порт два пъти и мини HDMI. Както и още един порт за микрофон. Как се заплавя? Оп! За малко. Значи, хоп, хоп, това е. Няма болчета, видите гайки, нищо. Просто штрак и е готов. Какво друго виждаме? Освен, че стойката може нагоре и надолу. Нагоре и надолу. Като отида горе, мониторът може да се завърти на 90 градуса. Пау! Найс! Сега имаме вертикален монитор. Кефти. Хоризонтален. Кефти. Вертикален. Трябва да внимавате като го въртите, понеже има 100 000 наклона, има настрани, надолу, нагоре. Това е насякъде се върти хора. Нагоре, надолу, наляво, надясно, напред, назад. Какво друго забелязвам? Монитора отстрани, в ляво. Има стойка за слушалки. Хора, стойка за слушалки, която се прибира. Е, и после кажете, че не е монитор за гейминг. От другата страна имаме контролер, запускане и опции. Така, като цяло е много добър геймърски монитор. Има и две колонки по 5 вата. Ако си нямате колонки случайно, нямате си слушалки. Тук има всичко. Всичко бе. Също така, както ви казах, има 170 градусово поле на зрение. Еми, време е да опробваме. Subscribe now. Бамбакля! Ето, готово е! Света е готов! Може да играем. Този монитор е върха. За да го тествам, реших да го пробвам с новия Crysis 2 Remaster, който излезе тази година. Както чуваме, колонки. Чуват се. Гледай какво става тук, ба. Гледай какво става, човек. Проекция на логото на Agon. В не един, а два варианта. С един слайд бутон избираш кое лого да е. Бам, надпис. Бам, лого. Надпис, лого. Надпис. Само да ви покажа как свети отзад. Е, тука, батко. Виждате ли? От тука има го и отсам. Много е добър. Това е Ultimate Gaming монитора. Има само един минус за сега. И то е, че не е 4K. Но и HD става перфектно. Мисля, че ни върши перфектна работа. Както ви казах, има антиглер покритие, което позволява да не стават отблясъци от светлината. Както виждате, в момента няма никакъв отблясък. И може да се фокусирате изцяло върху играта, без да ви разсейват някакви изкапани отблясъчета тук, там, тук, там. С тия 260 Hz няма какво да ви забави изобщо. Играта върви феноменал. Няма въобще никакви прекъсвания, лагове и каквото иде. Просто се наслаждавате на супер яко качество на гейминг. И то за колко пари? Не е чак толкова скъп, повярвайте ми. Струва между 980 и 1200 лева.
зависи къде го търсите, разбира се. Но повярвайте ми, за 27 инчов, 260 Hz, това е доста добра цена. Също така, както казах, почти безрамков. Виждате ли? От край до край. Това мисля, че е една от традициите на EOS, безрамковите дисплеи. Те са царе в тия неща. Имал съм доста от тях. Та с тия 400 нита е просто бижу картинката. Няма какво да се оплаквате. Само плюсове. Този монитор толкова си струва, че си нямате на идея. Перфектен. И за да не разочароваме всички, освен геймерите, разбира се, мога да ви кажа, че става и за обработка на видеа и снимки. Без никакъв проблем. И така, освен толкова много плюсове, които ви изброих за този монитор, не ми остава нищо, освен да ви кажа втория голям минус на този монитор, който е много разочароващ, и това е, че трябва да го върна обратно. Толкова ми харесва, че бих си го задържал за себе си, но ви трябва да го върна. Та това е екрана на днешното видео. Аз оставам да поиграя още малко, докато мога, на този уникален монитор, че нали ви казах, че трябва да го върна. Но ще поцъкам още малко. А вие се абонирайте за канала, ударете един лайк, поставете камбанката, за да се известява за всеки път, когато има ново видео. И ще се видим следващия път. Ай, чао, аз продължавам да играя.